Преди Холивуд да измисли героите си, преди светът да вярва в свръхчовеци, един българин вече беше легенда. Роден през 1892 година, Дончо Колев Дончев израства бедно, но здраво, с тяло изковано от работа, глад и воля. Завършил съм университета на живота. Закърмен съм от сиромашка майка, с чувството на голям патриотизъм, любов към работата и скромност. Тая звезда ме води в целия мой живот. Дан Колов не бил просто силен. Той изглеждал като сила. Казвали, че когато застанел срещу теб, още преди да те хване, вече си загубил. Америка, Европа, Япония. Дан Колов се изправя срещу най-големите борци на епохата си. По-високи, по-тежки, по-млади. Борбата не е само преодоляване на препятствия. Тя е и трябва да бъде преди всичко един хуманен спорт. Тържество на здравия разум и здравата физика. Предлагали му пари, предлагали му слава, предлагали му чуждо знаме, той отказвал. Чувствам се силен, когато се бия за България. Разказват, че огъвал подкови, че вдигал мъже като деца, че е стискал така, че противникът забравял как се диша. Дан Колов си отива през 1940 година, но не и славата му, защото има хора, които не умират. Дан Колов не е просто борец, той е доказателство, че българинът може да бъде по-силен от света.